След малко ще потегляме, драги зрители. Приготвяме се. Здравейте, приятели на ТВ Приключенията! Днес е 30 май 2024 година. Събота. Преди малко стартирахме втория етап от тридневния преход София, Стрелча, София. Сутринта тръгнахме от вилата, в която сме настанени, и сега се отправяме по едно кръгово трасе, което трябва да ни отведе до Старосел. След това да минем през Хижа Фенера, след това Копривщица. Там най-вероятно ще обядваме. Зависи колко сме огладнели и по кое време сме стигнали до Копривщица. И след това ще се спуснем през Панагюрски колони и се връщаме обратно в Стрелча. Вчера тръгнахме рано сутринта от София. 3 машини с водачи Моя милост, Пепи Мицев и Бате Ники. А останалите отново ни настигнаха мотористите. Група мотористи няколко пъти ни пресича пътя. Та бях започнал да ви разказвам за това как се случиха нещата вчера по време на първия етап от прехода. Тръгнахме сутринта една по-малка група, аз със своя Polaris RZR Pro XP Ultimate, Бата Ники с Can-Am Outlander 1000 и Пепи Мицев с Can-Am Outlander Max. И така започнахме един сравнително дълъг преход. Изминахме около 180 км. Даже Бата Ники направи над 200, обаче това включва и пътя му от Ново Бучино до София. В началото вчерашното трасе беше мокро. Имаше и големи локви в Лозенска планина. Но във втория етап на трасето след Костенец, трасето вече беше доста сухо и прашно, както е днес от самото начало. А вчера към обяд, ранния след обяд, около 1:30 някъде, от София тръгнаха още 4 човека. Валю и Жорката. Валю всъщност е организатора, инициатора на този преход. Той успя да намери и да резервира вилата, в която сме отседнали, която между другото е наистина много добра. Скъпа е, но си заслужава парите. Има защо да е на такава цена нощувката в тази вила. Доста е голяма, с доста широки, големи спални, хубави бани, огромни, собствен минерален басейн в двора, сауна и така. Много ни допада. Айде пак. Ники спретна един бърз ремонт. Отстрани протектора, който се е разхлабил и не може да го затегне по неизвестни причини. И в София ще го мъчи.
След кратко прекъсване се връщам на разказа за това как стартирахме вчера. Да довърша това в какъв състав е групата. Втората подгрупа на Вальо и Жорката, в която участват и две момчета от Костинброд, които за първи път ще караме с тях. За първи път участват в такъв преход с нощувки, но те са отседнали в Старосел и сега ще минем оттам, като се надяваме, че те ще са готови да се включат в днешната разходка, а следващата ни цел за деня е хижа Фенера. Вальо управлява новия Sportsman XP1000S. Жорката е с Can-Am Outlander 1000 Max. А Денис, който е един от двамата нови в групата, също кара Polaris Sportsman XP 1000S. А другото момче, което е от Костинброд, чието име за съжаление не запомних, а и не съм му виждал АТВ-то. Той е с CF Moto 1000-арка, ако не се лъжа, ама това ще го установим, надявам се, скоро. Тук малко се зачудих откъде да мина. Трасето е абсолютно ново за мен. Не сме го преминавали за първи път ние. Чертал съм го върху офроуд картата. За сега изглежда доста приятно и съвсем проходимо. Да се надяваме, че ще продължи да е така. Това е част от трасето, по което сме минавали по пътя от Долна баня към Копривщица. Траслето след Стрелчи. Това е висок участък, 1229 метра. А тези двамата що се връщат? Защото са объркали пътя. Валя, надолу е пътя. От тук също минава и на там. Те се сливат. Сигурен ли си? Да. Еми, давай тогава. Щом си сигурен, давай, по-готино е тук. Папеники идва ли? Да. Идва. Внимавай, че има много мотористи. Вижда се някъде назад. Откриват мотосезона днес. Всички са на хижа там. Явно тръгва, да, всички са тръгнали вероятно към хижа Фенера. Да, има събор. Да. Откриват сезона. Ние говорихме с една група, доста голяма. Ясно. Еми, живот и здраве и ние ще минем да ги видим. Да. Да слезнем тук да се снимаме, а? Айде, това питам. Ама мръдни някъде да мога да застана. Тук през това. И откачиш, давай, високо си. То, че ще го кача, ама не го виждам. Добре си, няма камъни отдолу. Няма, ударих се. Аз го видях много бавно, леко отдолу се закачи, ама много малко. Да, чихме се на някакъв връх с готина гледка, драги зрители. Друга страна са мотористите там. Мотористите се виждат на другия връх с кръста.
които се събират на къде? На нашата крайна точка. Хижа. Ами нашата крайна точка е Стрелча. Хижа Фенера е една от първите точки, които трябва да стигнем. Някаква птица се движи, по-скоро лети като хеликоптер на едно место стои. Хвърчило, да. Като дрон. Доста голяма група мотористи са се запътили към нас. Идват от върха, който се намира вляво от нас, с кръста, и прескачат камъните, които аз ги задрах. Сигурно са поне 20 машини. Ние са се запътили към хижа Фенера. Където и ние ще отидем. Живот и здраве след известно време. Голям трафик днес. Много машини бръмчат из планината. И продължаваме напред през локвите. Страхотно време, края на март, планината, драги зрители. 13 градуса е според термометъра ми. И сега се качихме на павиран път и преминаваме покрай изоставена хижа. Комунистически паметник. Минавал съм от тук по време на първия си преход с нощувки до Копривщица. Тук едни местни момчета ни качиха, така че имам спомени от това място. Но сега нашия път е към Старосел. Още паметници. Пепи ме избута напред. За щастие, все още предните гуми са ми добри и успявам да спирам. Задните са галоши вече. Но както е известно, машината спира най-вече с предните си гуми. Но те все още имат доста добър грип. Страхотни скали, камъняк. Много е готино трасето тук. Но определено много ми допада това трасе. Точно по мой вкус е. Оттъпкан горски път. И на места има локви, разбира се. Но като цяло е прекрасно. Естествено, ползва се от дървосекачи и навсякъде се вижда следите от тяхната дейност. – 21 градуса. Тук е много красиво.
прахоляк и аз нямам никакви защити срещу това, нямам поне, бандана и е страшно. Да, много прах се дига. И затова по-хубаво на дистанция, няма да се загубим. Тук ясно е трасето, аз го виждам. С две навигации са между другото. Леко си прекалил. Да, имам голяма навигация Garmin Montana 700 с голям дисплей. То най-големия на Montana, на Garmin всъщност. Даде на Montana, защото Garmin има такива автомобилни, има за бусове доста по-големи, но за оффроуд това е най-големия дисплей. А иначе на Ride Commander имам 7-инчов дисплей, нали, с навигация. И е много удобно, между другото, с две навигации да се кара, защото едната си я правиш наблизко, за да вижда завои и такива резки промени в трасето, а другата я правиш на малкия, смисъл на голям мащаб и виждаш картата надалече, виждаш населени места, нали, като излезеш от трака. Да, главната посока, като излезеш от трака, нали, и се ориентираш, нали, дали ще влезеш скоро в него или няма да влезеш, такива неща, бе, удобно е. Слушах ми сега, аз говорих с Бен и съм доста оправил вече. Като слушам Митко нещо казва, не чакайте. Да, каза, че той изпазва дистанция заради парктафата. Добре, добре. Но те хвърляте. Като има пета и такива разстояние, те хвърлят нас. Вау, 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 вау! БМВ-то е бракувано. Валя, ама ти имаш ли идея къде трябва да ги търсиме тия момчета? Аз съм се разбрал на трака да ви чакат. Аха. Значи си следиме трака. Бавно са в цели тук. Да. Бавно, бавно. Айде, станахме и овчари. Изчезва и пес. Изчезва и пес. Песа ви подгони. Не изчезва, ами ви гони. Пазач. Пес пазач. Доста паршив, ама истински. Смело. Да. Смел паршив пес. Тук, тия коли как се качват тук? Ебати пъти. Еми, това са голфове. ВАК групата. По тези камъни със сигурност не се качва. Еми, Къде другаде минава? ами как са дошли? Горе някъде. Велики камъни. Ние къде отиваме? Невероятен път. Еми, ние си следваме трака, Минава през индийската махала. който трак съм го чертал на сляпо, разбира се. И сега минаваме покрай фавела на бразилци. Може да напазаруваме футболисти да ги продадем дебело. Еми да, те не се различават по нищо. Излизаме на стар римски път. Тук е много разнообразно. Стар римски път. Да. Ало? Ами точно се събираме с момчетата от Костинброд и търсиме магазин да заредиме бира. В Старосел сме в момента, много е приятно днеска трасето, е много прах обаче и така. Ти кога тръгваш? Все още не знам, аз съм в работен процес. Ами, айде привършвай го и тръгвай. Ще такова, да. Вече сме пълен състав. Към групата от Старосел се присъединиха двете момчета, Денис и неговия приятел, които нощуваха тук в Старосел. И сега
отправяме по непознато за мен трасе нагоре към хижа Фенера, където са се събрали моторджиите, ендуро мотоциклетистите за откриване на сезона. И така, драги зрители и приятели на ТВ Приключенията, носим се по изключително прашния песъклив терен в посока хижа Фенера. Нашата малка подгрупа отново е от 3 машини, които ги управляваме съответно аз, Пепи Мицев и бата Ники. Интересни скални образования има в дясно от нас. Направо полудях отвън. Лудница! Лудница, драги зрители! Вау! Вау! Голям кеф, наистина. Направо ще подудея. Средна гора се оказа изключително приятно място за нашето хоби. Страхотни трасета за подаване на газ има тука. Фенера. Наближаваме. Даже човека се е качил с автомобил тук. Ние се чу... Да бе, сега ще видиш автомобил. Съвсем обикновен автомобил. Човека се е качил, ние се чудиме как да се... Макар че баяка маняк започва пред мене. Движи се един джип по каманяка. Има съвсем малко още до хижата. Даже аз се виждам хижата. Май се запуши пътя. Не знам как... Не знам каква е идеята. Валю ли е? Не, джип има. Джип има, който ми седи пред пътя. Те моторите не пречат, ама джипа нещо спря. Не, че не пускат. Те тук карат по тия стръмните улеи моторджиите. А този с джипа не знам що спира. Да, това очевидно са ендуро трасета, по които моторджиите се мъчат да го катерят и да го пускат и така. Идва един с картинг. Чакай. Пълна лудница, драги зрители и приятели на АТВ Приключенията. Страшно много хора са дошли. Катерат с мотори, тук баири. Пълно е с джипове, джетове. Въобще ситуацията е сериозна. Тук със сигурност може да се качиме. С малолитражката, ако го качиш на бързи, със сигурност ще ги засрамиш. Обаче гледай какво чудо е навсякъде мотор. Хижата къде е всъщност? Там ли е?
Истинско стълпотворение, драги зрители. Дънди крокодила, карате ли ги тия моторе, От АТВ Adventure Tours България сме. Да сте живи и здрави! На здраве! Пиете ли ги тия бири, да еба тия бири? На здраве! И ракия и бира, еми така е. През каската не може. Да са живи и здрави всички моторджии и моторджийки! Ама ти си сериозен? Бирата ти е само за разредител. Иначе ракия. Бела Слатина. Да, Бела Слатина. Карнак, село Карнак до Бела Слатина. Вечера... Ма добре, ти от Бела Слатина си дошъл чадо тук с мотора. Аз трябва всека пролет и есен. Ама некъде през офроуд ли минаваш или по пътя или къде? Не, къде по шосе, къде по... Къде намериш? Ние от София дойдохме вчера в Стрелча. Имаме един приятел, това е другия 90. Вие сте цяла група? 4 човека, отделя на 15 Турър. А тази спринцовка каква е там? Тази спринцовка слагам бензин. Ага. Давам на прекъсачи, тук яла виж приятел. Аз пога, изкарвай... Не, огън твърде. Лудница. Добре, браво. Айде да си жив и здрав. Ще пускаме по телевизията. Айде, дигайте дрона. Дигаме. Карате ли ги тия мотори, ей? Вало вика, 14 с моторът, не е нещо голямо. Да, няма. Валю ни предупредиш, има 10 на 15 мотора, тук няма никакъв проблем. Те само дроновете са 14-15 като гледам.